Как да организираме счетоводната си работа така, че да бъдем в крак с времето и да изпълняваме всички нови изисквания? Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Тони Раднева, счетоводител с повече от 25 години професионален опит, управляващ собствена счетоводна кантора и създаващ онлайн счетоводни и ТРЗ обучения. В това видео ще разгледаме важната тема за организацията на счетоводната работа и как да останем в крак с времето, докато изпълняваме всички нови изисквания в сферата на счетоводството. Ще ви дам 5 насоки по тази изключително важна тема. Първо, изследване на новите изисквания. Първата и най-важна стъпка в организацията на счетоводната работа е да бъдем в течение с всички нови законови и регулаторни промени, които засягат нашата професия. В счетоводството законите и изискванията се променят доста често или, както обичам да казвам, редовно. Те могат да включват нови регулации за отчитане на данъци, изменения в стандартите за финансово отчитане, както и други правила и насоки, които имат пряко въздействие върху начина, по който извършваме нашата работа. За да бъдем ефективни в нашата счетоводна практика, трябва да инвестираме време и усилия в изследване и разбиране на всички нови закони и изисквания. Това включва редовно проследяване на новостите в законодателството, анализиране на техните въздействия върху нашата работа и вземане на необходимите мерки за съответствие с всички тези промени. За да осигурим, че сме в течение с всички нови развития в счетоводството, можем да използваме различни източници на информация. Това включва проследяване на сайтовете на НАП и НОИ, на най-големите професионални счетоводни платформи, участие в обучителни семинари и събития, както и редовно четене на специализирани издания и онлайн публикации. Също така е важно да поддържаме открита комуникация с своите колеги и партньори в областта на счетоводството. Обменът на опит и информация с други професионалисти може да бъде ценен източник на знания и да ни помогне да разберем по-добре последните тенденции и практики в счетоводството. След като сме разгледали важността на следенето на законодателните промени, втората стъпка в нашият процес е изборът на подходящи инструменти и счетоводен софтуер. Този етап е от съществено значение, тъй като правилният софтуер може да подкрепи нашата счетоводна работа, като ни помогне да бъдем ефективни, точни и сигурни във всичко, което правим. При избора на счетоводен софтуер трябва да внимаваме той да отговаря на специфичните нужди на нашата организация. Трябва да се уверим, че софтуерът предоставя функционалността, от която се нуждаем, като същевременно е лесен за използване и поддържа съответствие с законодателните изисквания. Освен това, трябва да се уверим, че инструментите, които използваме, са съвместими помежду си и че можем да интегрираме различни системи за по-голяма ефективност и автоматизация на нашата счетоводна работа. Изборът на правилният софтуер и инструменти може да допринесе значително за подобряване на нашата продуктивност, качество на работа, като в същото време осигурява надежност и сигурност на нашите финансови процеси. Така ще бъдем в крак с времето и готови да се адаптираме към всяка нова законодателна промяна или изискване. След като сме избрали подходящите инструменти и софтуер за нашата счетоводна работа, следващата важна стъпка е планирането и организацията на работния процес. Правилното планиране и структуриране на нашата работа може да ни помогне да се справим по-ефективно с задачите си, да намалим загубата на време и да подобрим нашата продуктивност. За да планираме ефективно, трябва да имаме ясна представа за целите си, да имаме яснота какво точно трябва да постигнем за даден период от време. Трябва да съставим списък с задачите си и да ги разпределим по приоритети, като определим
коя задача трябва да бъде извършена най-напред. Важно е също да създадем добра организационна система, която да ни помогне да проследяваме напредъка на нашата работа и да се уверим, че не пропускаме важни срокове или задачи. Можем да използваме различни методи и инструменти за управление на времето, като например електронни календари, списъци с задачи и така нататък. Също така важно е да предвидим възможните препятствия или затруднения, които можем да срещнем по пътя си. Затова планирането на резервно време и ресурси може да ни помогне да се справим с неочаквани обстоятелства, без да изоставаме от задачите си. Също така трябва да сме готови да адаптираме нашия план, ако ситуацията се промени или ако се появят нови изисквания. Гъвкавостта и способността да се приспособим към промените са изключително важни за успешното управление на нашата счетоводна работа. Това ще ни помогне да подобрим нашата продуктивност и да бъдем в крак с времето, осигурявайки високо качество на счетоводната работа. Следващата важна стъпка в оптимизацията на счетоводната работа е автоматизацията на рутинните задачи. В счетоводството има много ежедневни процеси, които изискват повторяеми действия и ръчно въвеждане на данни. Автоматизирането на тези задачи може да ни спести време, да намали рискът от човешки грешки и да подобри ефективността на нашата работа. За да автоматизираме рутинните счетоводни задачи, първо трябва да определим кои процеси са най-подходящи за автоматизация. Това могат да бъдат, например, процеси за обработка на фактури, генериране на отчети, управление на заплати и други. След като сме идентифицирали тези процеси, можем да потърсим подходящи софтуерни решения или инструменти за автоматизация. Съществуват различни софтуерни платформи и инструменти, които могат да ни помогнат в автоматизацията на счетоводните процеси. Например, можем да използваме софтуер за управление на счетоводните данни, който автоматизира процесите за въвеждане на данни, генериране на отчети и анализ на финансова информация. Също така можем да използваме различни онлайн инструменти и приложения, които предлагат автоматизирани решения за конкретни счетоводни задачи. Автоматизацията на рутинните счетоводни задачи не само ще ни помогне да спестим време и усилия, но също така ще ни позволи да се фокусираме върху по-стратегическите аспекти на нашата работа и да се развиваме професионално. Освен това е важна стъпка към модернизацията и оптимизацията на счетоводната ни практика и ни позволява да се приспособим към постоянните промени в работната среда. Петата и последна стъпка в нашия процес за оптимизация на счетоводната работа е последващото обучение и развитие. В счетоводството е важно да останем в крак с три главни неща: последните счетоводни тенденции, промените в законодателството и новите технологии. Последващото обучение и развитие ни позволява да поддържаме и разширяваме нашите знания и умения в счетоводството. То ни предоставя възможност да се запознаем с нови инструменти, методи и технологии, които могат да подобрят ефективността на нашата работа и да ни помогнат да се справим с новите предизвикателства. За да осъществим последващото си обучение и развитие, можем да използваме различни ресурси и инструменти. Това могат да бъдат онлайн курсове, семинари, уебинари, членство в професионални организации и други. Важно е да се ангажираме активно с процеса на обучение и развитие и да инвестираме време и ресурси в него. Последващото обучение и развитие не само ще ни помогне да се адаптираме към промените в средата на работа, но също така ще ни даде възможност да се развиваме професионално и да постигаме по-високи нива на успех в счетоводството. Той е ключът към постигането на дългосрочна кариера, успех и лично удовлетворение. В заключение, какво можем да кажем? Организацията на счетоводната работа е ключов момент за успешното функциониране на
всяка една фирма. Започнете да прилагате тези стъпки веднага във вашата счетоводна практика и наблюдавайте как се подобрява вашата ефективност и продуктивност. Не забравяйте да споделите вашите впечатления и вашите успехи в коментарите отдолу. Научете повече за моите обучителни програми и ресурси на моя уебсайт и се присъединете към една нова общност на успешните счетоводители, които постоянно се развиват и постигат финансови успехи. Споделете това видео с колеги и приятели, които биха могли да се възползват от информацията в него. За въпроси или допълнителна подкрепа не се колебайте да заявите безплатна среща с мен. Линк за резервация на среща има в описанието на това видео. Очаквам с нетърпение да видя в коментарите вашите постижения и вашите успехи. Чао от мен, до следващото ми видео!